Чакай. Да. И здравейте хора, аз съм България Гейминг и днеска играем с Стих, нещо си там, не мога да го произведа. Така, не мога да го произведеш. И днеска ще правим томбо. Томбо. Така, сървъра е Ender PvP, някой може да го знаят, някой не. Този ключ легенд е за ранг легенд. Така, това е наградата, фулка броня, фулка меч. Да, Това не е точно често броня, както гледам. Искам да ви кажа такова, че тези неща се вземат фри, нали, ранка фри, но аз искам да направя giveaway, например. Ами така да ги дам, да имат и... Защото някой да ги правим. Да. Аз сега тук да напиша, докато напиша, той ще ви говори нещо. Говорим нещо. Коден говоря, сме бацките. Да. Тук някакви пичове са правят на Мега БГ и Топстера и Кубер. Но те явно не са гледали последните клипове, че Бери и Мега БГ вече не са. Че да кажем, не са педали. Гледай, какво пише в чата, брат? Ти написа кажете езика той. Да, нали аз съм запиша за всички мишки. Къде си го написал? Аз не виждам. Ето е. Синьо и бяло-червено. Кажете, вместо кажете, кажете. Чакай да се оправя. Ама то само ли става, тъй като напишеш YouTube? Не, аз го правя, после ще покажа как. И добре хора, това беше всичко от Астонбоя. Надявам се клипът да ви хареса. Ако то си има канал, ще го има под в описанието. И да прочетем приказка за мама и тати и чао!